Сега продължаваме с следващата ни лекция. Следващия ни лектор има около 15 години опит и е от категория така наречена свръхтежка фулстак девелопър. Тоест минал е през какво ли не и през добро и през лошо. И съответно ще ни говори за, надявам се, това как да загърбим още неща и да минем към добрите. Иво Петков. Благодаря ви много, че сте дошли на OpenFest днес и на тази лекция. Днес ще говорим за това как се промени разработката на код през последните, разработката на софтуер през последните години. Ще ви споделя някои конкретни концепции и технологии, които според мен са допринесли много за това нещо. Идеята ми е да си припомним защо сме ги създали и с какво те са ни полезни, евентуално да се мотивираме да ги надграждаме. Нека да кажа още някои думи за себе си. Казвам се Иво Петков и както ме представи, Петър, се занимавам с 15 години с разработка на софтуер, основно с неща, които са свързани с web. Занимавал съм се с фронтенд, бекенд, сървъри или всичко, което е нужно, за да работи един web проект и да бъде успешен. Освен по проектите си, гледам да обръщам внимание на спорта, и за тази календарна година съм си поставил най-интересна цел и тя е да успея да избягам 1000 км. Така че ако сред вас има бегачи, може да си побягаме някой път заедно. И третото нещо, което е най-пряко свързано с темата е, че изключително много се интересувам от новостите в технологичния свят. Без значение дали става въпрос за езици, за програмиране, архитектури, концепции, процеси. Вярвам, че един такъв поглед встрани може да ни обогати много и да ни даде конкретни идеи, които да приложим в проектите си. Даже не веднъж се е случило точно така. Намирам идеи навсякъде. Имам си и уебсайт, на който може да намерите повече информация за мен и естествено и контактна информация. И така, нека преди да видим какво се е променило, да видим защо са се случили тези промени, за които ще говоря. Първата причина е, че просто защото искаме повече. Искаме да пишем повече проекти, да работим по повече проекти, да работим по по-големи проекти, да имаме повече клиенти. Втората причина е, че искаме нещата да се случат по-бързо. Искаме да бъдем една от тези компании, които шипват код веднъж на седмица, веднъж на ден, дори много пъти на ден. И най-вече искаме нещата да ни струват по-малко. И нека да видим сега какво се е променило. Специално за тази лекция съм ви подготвил едно уеб-приложение, което използва някои от най-новите концепции и технологии, така че да можем да разгледаме в детайли с какво са ни полезни те. И това приложение е една анкета и изглежда ето по този начин. И даже съм го качил онлайн, понеже ми е много интересно да разбера какъв е профила на аудиторията тук. Ще ви помоля да отделим няколко минутки, за да го попълниме. Качено на този адрес, така че който от вас има умни телефони или други устройства, нека да влезе този адрес. Ще покажем естествено и на големия екран резултатите лайв. Така ще тестаме дали мрежата ще издържи и дали инфраструктурата, на която е качено. Значи въпросът, който съм поставил тази анкета, просто на какви езици програмирате, на какви езици програмирате последно време. И би трябвало да видите сравнително новички езици. Взел съм ги от топ класацията на Stack Overflow. Така че да видим сега кой първи. Охо, имаме пичо и програмисти вече JavaScript. Между другото, в Stack Overflow JavaScript беше на първо място. Интересно дали линк ivopetkov.com/анкета. Ще задържа така. Нищо, е много интересно какво се случва на следващия слайд. И дали ще се окаже, че тук имат много JavaScript програмисти. Добре, връщам за малко на екрана да видим какво се случва там. Охо, Java и JavaScript се борят за първото място. Тъй като споменах, че преди 15 години започнах с програмирането, почнах естествено с HTML и си спомням много интересен факт за JavaScript тогава, че JavaScript Engine в Internet Explorer, който беше най-популярният браузър тогава, беше толкова бавен, че чак се отказах да пиша JavaScript. Трябваше технологиите да се поразвият, за да може JavaScript да стане език, който работи добре. Да, на второ и на трето място за сега са web технологиите. Така че накрая въпросите, вярвам, че мога ви отговоря на повече, на по-детайлни въпроси, свързани с тях. За Java много няма да мога да ви кажа.
Има ли наведени глави още някой да цъка по телефоните? Ами добре, значи джавата са някъде около 42-3 са маркирали джава. И още се движат нещата. Как се струва апликейшн? Работи ли бързичко? Окей, нали? Добре, сега ще ви разкажа точно за нещата, които съм използвал. Процеса, през който съм минал, за да го направя. И вярвам, че има някои много интересни неща. За тези 15 години, освен лошите неща, които съм правил, все трябва да съм научил и нещо добро. Добре. Между другото, вижда ли се добре на екрана в ляво и какви са топ езиците? Значи първият Java, JavaScript, Python, PHP, HTML и CSS. След това C-Sharp и Node. И долу продължаваме с Ruby-та и C-та. Между другото, Java-та скоро стигне 50, което е интересно. Добре. Има време да го спираме и да продължаваме с... Като гледам, има още движение. Окей, нека да минем сега през стъпките, през които съм минал, за да създам това приложение, да видим какво интересно има в тях и какво може да си вземем от тях. Значи това, че приложението е web, защо съм го направил web? Първо, защото много разбирам от това нещо. Основно разбирам от това нещо. Колко много не знам. А и защото вярвам, че тук се случиха най-много промени през последните години. Създадоха се нови неща специално за web програмирането, взех се неща от другите сфери на разработката. Така че има, може би, най-динамична промяната е тук. И така, кои са стъпките, през които минах? Ами първата е да си настроя работната среда. След малко ще ви кажа какво точно се включва в тази стъпка и защо тя е важна. След това, което направих, инсталирам някакви готови пакетчета софтуер от някъде, за да не започвам проекта си от нула. Все пак живееме във време, в което има толкова много качествен код, че направо си е резил, ако не използваш нещо. И на трето място съм си написал специфичния код за моето приложение. На четвърто място съм си създал билд на приложението, т.е. Source-ът ми е минал през някакви трансформации, така че да работи оптимално, когато го деплойна и го кача в продъкшн. И последната стъпка е самото деплойване. Тук ще видим опциите, къде можеш да си качиш кода днес. Определено преди години, всъщност, случвало, може би аз съм един от хората, които са си качвали web проектите на всички възможни места, на които мога да скача. Минал съм през share hosting, през желязо, през виртуални машини, та до клаудове и други неща. Ще говорим и за тях. Така че нямам място, на което не съм си качвал кода и би трябвало да знам какви са им предимствата. И така, първата стъпка е да си настроя работна среда. Тук няма да ви говоря за редактори за код. Предполагам, вие вече си имате някой любим, си го настроили и си работите перфектно с него. По-скоро ще ви говоря за това колко е важно да имаме репозитори за кода и да си припомним защо е важно да имаме репозитори за кода и какво е това Continuous Integration. Първо за репозиторито. Репозиторито може да бъде папка на вашия компютър, но по-скоро искам да говорим за това, за репозитори, което се управлява от Version Control система. Сега ще разгледаме набързо какви са предимствата. Ако искате след това в Q&A сесията, ще задълбаваме повече. И първото, едно от най-основните предимства е, че лесно много хора работят по един и същи софтуерен проект. Няма проблеми от рода на кой ми презаписа файла или кой написа този бъгъв ред код. Неща, които съм ги изживявал лично. Най-гадното е да работиш цял ден и значи някой те презапише файла. Предполагам, може да сте го изпитвали. Второто нещо е, че има автоматично създаване на версии. Всеки път, когато вкарате кода върши контрол системата, автоматично се създава версии. И много лесно можете да видите каква е разликата между две версии. Това по-лесно ще ви помогне по-лесно да намерите бъгове и евентуално по-лесно да ги отстраните. И третото нещо е това, че и получавате бекъп на кода си. Тоест дори да си сам разработчик, да работиш по някакъв проект, който не е правят, може да ползваш върши контрол система, само за да си правиш бекъп на кода. Така вече няма да имаш new folder на десктопа хиляди, както съм имал преди години. И нека да видим кои са най-популярните version control системи. Една от най-старите, може би точно когато съм почнал да програмирам, тя е излязла. Тогава само съм слушал за нея, не съм се престрашал да я ползвам, тя е Subversion. Има Microsoft InfoDash сервер, който е много повече от version control система. И сравнително модерните, Mercurial и най-популярната в момента Git. Предполагам, че повечето от вас ползват Git, така че набързо ще
обобща какви са предимствата на Git. Първо, че е open source. И е изключително елементарна за ползване. С 4 команди, може би, когато се запознах с Git, ми трябваха 2-3 часа, за да изтествам командите и интерфейса. И изключително бързо навлязох в тази version control система. И другото нещо, което много ми хареса на мен лично, че има много хостинг доставчици, така че да има къде сложа Git репозиторито и да не се грижа за това да си го бекъпвам или да управлявам някакви сървъри, свързани с това къде ми е кода. И нека да видим някой от популярните хостинг провайдери за Git репозиторито. Отдолу виждате и линк, където можете да видите пълен списък най-актуалните от тях. Извадил съм топ компаниите. На първо място Bitbucket. Лично ги ползвам от сигурно 3-4 години за private репозиторите и се справят перфектно. Не съм имал никакви проблеми с тях. На второ място е Amazon Web Services с CodeCommit-а. Те имат, мисля, че възможно най-евтиния вариант. Мисля, че беше долар на юзър, така че да си хостваш в public и private репозиторите. На трето място споменавам GitLab, които единственото, което ми е странно за тях, освен че изглеждат страхотни, че все още не са станали толкова популярни. Може би само заради GitHub, главният виновник, те да не са популярни. И код на анкетата, която видяхте преди малко, съм я сложил именно в GitHub. Ще малко ще ти покажа и адреса. И какви са основните причини в днешно време да ползваме GitHub? Ами първото, че е безплатно за open source проекти. Тоест, ако сте хора, които обичате да пишете open source код, аз между другото започнах да публикувам такъв код преди няколко години и в момента се чувствам страхотно, тъй като някаква такава терапия да си споделяш кода. Та GitHub е страхотен за open source проекти. Има супер много интеграции. Тоест, интегрираш го с други услуги, вкарваш си кода в репозиторито, автоматично се случват някакви щуротии. И има страхотен интерфейс. Аз лично много обичам софтуер, който изглежда добре и е чистичък. И ето как изглежда репозиторито на анкетата. Може да влезете на GitHub Иво Петков анкета и да разгледате кода. Даже ако иска някой, може да събмитне и някакъв фикс, ако намери някакъв резил. И така, нека да видим какво е Continuous Integration. След като вече направихме репозиторито, имаме перфектно място, на което си съхраняваме кода. Други хора могат да идват, да поправят нещо, да ни дават съвети, идеи. И да видим какво може да направим. Continuous Integration, това е процес, който ти взима кода, който ти е в репозиторито, обикновено когато се вкара някаква промяна. Идеята е да го изтества, да каже дали е окей и да те информира, ако нещо не е наред. Може да ти направи статичен анализ, може да рънни юнит тестове, може да се правят някакви по-штури неща, като това да ти го деплойва направо някъде. Както споделих, първата стъпка е да си сигурен, че кодът ти е окей. Дори ако някой колега направи някаква промяна, ти да не се изненадаш по някакво време, че той ти е счупил приложението. Естествено, така се спестяваш и резили от колегите, защото бързо си хващаш грешките ти. Намираме проблемите бързо, евентуално ги решаваме по-бързо. И нека да видим кои са инструменти, които можем да ползваме. Имам чувство, че в момента това е един от типове софтуер, който се развиват изключително бързо. Всеки разработка Continuous Integration софтуер. И съм извадил от една класация топ инструментите, като не съм сигурен дали след един месец това ще бъде подредбата според класацията, която виждате ето тук. Споменавам ги набързо, защото наистина са изключително много. Имаме Jenkins, имаме Ansible, който според тази класация, която е на G2 Crowd, е с Top Satisfaction. Имаме CodeChip, отново Amazon Web Services се включват с такъв инструмент. Имаме CircleCI и специално този проект аз съм ползвал TravisCI, който е естествено open source, може да го сложите на собствен сървър. Поддържа 25 езика, така че шанса да ви пасне е много голям. Има хостната версия, която е безплатна за open source проекти. Тоест аз за момента съм си ползвал безплатно репозитори в GitHub, сега си ползвам и безплатен Continuous Integration Tool и не се грижа въобще за стъпване на сървъри и такива неща. Ето как изглежда TravisCI и моето репозитори в техния интерфейс. Описал съм се в един конфигурационен файл, че искам да се изтества моето приложение за версиите, понеже бекенда е на PHP, за версия на PHP 5, 5, 5, 6, 5, 7, то автоматично прави тези тестове и ако има нещо, което не е окей, си получава мейлче. Това тулче информира едно друго, което се казва кода си, което пък ми прави анализ на кода. То отново е безплатно за open source проекти. Аз
Нищо не съм правил, за да го подкарам, освен да напиша някаква минимална конфигурация и да си направя регистрация в техния сайт. Тапък инструментче ми казва колко ми е сложен кола, какъв е шанса, какъв е шанса да имам грешки, как е перформанса и много други неща. Може да направи код анализис. И така, първата стъпка, както видяхте, не става въпрос за редактори, а става въпрос и поставим основите едно репозитори, един процес, който да ни помага лесно да откриваме и да фиксваме грешки, които може би се появили докато разработваме. От тук нататък останаха лесните неща, може би. И втората стъпка е да си инсталираме пакети. Както споменах, има прекалено много качествен код вече. Дори големи компании като Google, Facebook постоянно вкарват някакви open source неща, които са прекалено яки, така че да не ги ползваме. Но за да ги използваме, ни трябват package менеджери. И специално за моя проект, задължително ми трябват package менеджери, защото не исках да го стартирам от нула. Исках да си инсталирам някакви библиотечки, които ми помогнат за работата. И така, инсталирах си package менеджери и си намерих страхотни пакеджи, които мога да ползвам. Едно кратко представяне какво е това package менеджер, ако някой не знае. Ами това е програмка, която ти помага бързо и лесно си инсталираш код, който някой друг е написал. Тя се грижи автоматично да инсталира код, който, например, ако аз съм казал, че имам нужда от софтуер 1, а той пък има нужда от софтуер 2, Package Manager автоматично ще ми инсталира софтуер 2. И автоматично се грижи, ако има някакви проблеми с версиите на софтуера. Тоест, изисквам софтуер 1, който иска софтуер 2, ама пък друг софтуер иска да е си каква специална версия. Преди време, когато не използвах Package Manager, особено за web нещата, свалям, например, някаква версия на някаква JavaScript библиотека, тя се бие с някаква друга библиотека, ресърчваш по форуми, защото така се случва, направо беше лудница. Така че изключително съм щастлив, че Package Manager-ите се появиха вече навсякъде. Дори и за web нещата. Ето ги тях. Това е Package Manager за Node.js. Имаме Package Manager за Ruby. Имаме Composer, който съм го ползвал, защото бекенда на анкетата ми е написана на PHP. И съм си използвал да си инсталирам и фреймворк, който им помага за обработката на заявките и за данните. И това е една фронтенд библиотечка, която съм си я ползвал, за да си инсталирам React, което предполагам като библиотека, знаете, сравнително интересна, и няколко други полезни неща. И ето как изглежда една такава конфигурация на Package Manager. И основното нещо е, че си описваш какво ти трябва и коя версия, казваш на Package Manager Install или Update и той се справя с цялото нещо, без ти да се преценяваш. И така, след като вече съм си инсталирал Package Manager, съм си направил в моя случай три конфигурационни файла, защото ползвам три Package Manager. Остана само да пусна един инстал и след 5 минути вече имам библиотечките, от които имам нужда, за да си стигна до следващата стъпка. Тук няма да говоря за това какви пакет съм инсталирал, просто защото има изключително много качествени неща и са специфични според това какви проекти разработвате. Така, готови сме вече с стъпката, в която си инсталирахме пакетите. Може би това е стъпката, която отнема най-бързо време. 5 минутки, един инстал и си готов. И стигаме в момента, в който трябва да си напишем уникалния код за нашето приложение. Вярвам, ще се съгласите, че през последните години станахме от програмистите, които супер много споделяме код и си помагаме при писането на код. Много често се случва, не знаеш как да напишеш някакъв определен код, питаш приятел или питаш някъде из форуми, директно получаваш снипет, който си сложиш в твоя проект. Така че няма как да не отбележа и със слайд тази тенденция. Предполагам, вие сте от хората, които често влизате в Stack Overflow, директно копирате нещо и казвате на шефа, шефа, проектът е готов. Така, няма повече да говоря за код, тук нещата са много специфични, добри практики, туториали има навсякъде. Продължаваме с следващото нещо и как да си направим билд на приложението. Билда, както споменах, може да го вкараме в Continuous Integration процеса, да се случи автоматично, да се деплойне и така да деплойваме по два пъти на ден. Тук по-скоро ще ви представя един конкретен тул, казва се Gulp, който го ползвам локално на моята машина. Тоест не ми трябва дори Git репозитор и не ми трябва да дефинирам такъв Continuous Integration процес. Идеята е да вкарам автоматизация и на моя компютър. Докато си разработвам, да се случат някакви неща, които да ми спестяват време, вместо да правя някакви ръчни неща. И основната характеристика на Gulp е, че се ползва за автоматизация на задачи. Естествено, тези задачи трябва да си ги опишеме.
И ето как изглежда едно такова описване, да видим дали се вижда добре. Тук имаме една конкретна задача, която казва, искам да се проверят всички JavaScript файлове, дали има някакви грешки по тях. И ако има грешки, да ми репортнеш. Тоест, аз докато си пиша кода, директно мога да получа съобщение, дали някъде съм допуснал някаква грешка, която съм изпуснал така или иначе. Имаме и задачка, която автоматично конвертира React файловете. Те са в такъв формат, естествено, ако си го пишете така. И го конвертира в JavaScript, който ще работи на всички браузери. И така, имаме вече инструменти, които слагаме локално, могат да ни помогнат. Естествено, може да напишем задачка, която да ни качи сайта някъде. Даже специално за този проект съм се написал една такава задачка, да мине, да ми оптимизира всички картинки, да ми оптимизира всички JavaScript, да ги минифицира и да ми направи една папчица с файловете, които само трябва да кача някъде. И всъщност в следващата стъпка точно това съм направил. Трябва да ги кача тези файлове някъде. Тук опциите актуалните са няколко. Мога да го кача на Cloud Server, а мога да го кача и в някакъв контейнер някъде. Сега ще разгледаме тези две суперхот технологии. Първата нещо са Cloud Server-ите. Cloud Server-и ползвам може би от 3-4 години и няма как да опиша колко съм щастлив. Просто не съм имал почти никакви проблеми с тях, не съм ме събуждали през нощта с нещо да трябва да се намесвам и да фиксвам. Нека видим какви са първо основните предимства на клауд сървърите. Ами първото е, че ако ти трябва сървър, казваш на клауд провайдер, искам го, той след 2 минути ти го е дал. Второто предимство е, че плащаш за това, което ползваш. Примерно тази анкета, ако наемам си клауд сървър, че за 2 дена, качвам си я, след 2 дена свършвам да покажем тук конференцията, убивам си сървър и плащам си за 2 дена. Сигурно ще ми струва около 20 стотинки. Тоест не е нужно предварително да мисля откъде ще си взема сега хостинг. Така че клауд определено много ми е помогнал за този тип приложение, като това, което съм направил и което ми трябва точно за конференцията. И на трето място е, че са scalable. Тоест ако се окаже, че в конференцията има 1000 човека, аз вместо си взема малко сървърче, ще взема по-голямо сървърче. Естествено, мога да си го настроя автоматично да се създават второ, трето. Това са едни от качествата на клауда, така че ви препоръчвам, ако се колебаете дали да мините на клауд, просто аз не съм намерил някакъв недостатък. Както ви споменах, бил съм на фиксирани виртуални машини, бил съм на реален хардуер. Тук си няма никакви ограничения. Тази свобода, която дава, не бих я заменил с нищо. И нека да видим кои са топ клауд провайдерите. Започваме с ONAP, които са изключително популярни сред българските хостинг доставчици. Т.е. ако искате клауд в България, почти сигурно хостинг доставчиците в България ще ви предложат софтуера на ONAP, който нямам никакви забележки към него, работи изключително добре. Може да си настроиш RAM, хард диск, трафик, всичко до единицата, какъв ти бъде сървъра и след 5 минутки го имаш. Естествено, пак си плащаш на час. И големите три, Google Cloud, Microsoft Azure и Amazon Web Services. Освен на това, че хостам в българските хостинг доставчици, които предлагат ONAP, имам много сървъри в Amazon. Предната лекция даже беше и тя свързана с Amazon. Те са, може би, топ клауд доставчика в момента и съм изключително хепи с тях. И така, нека минем и на контейнерите, които са изключително гореща тема през последните години. И когато се говори за контейнери, обикновено винаги става въпрос за Docker. Ама Docker не е просто технология за контейнери. Сега ще погледнем от гледна точка на софтуерен разработчик. Какви предимства ни дава Docker? Освен, че оптимално използваме някакъв сървърен ресурс. Ами първото предимство е, че позволява на разработчика да си разработва приложението в един същи environment и този environment да го пренесе на production средата. Тоест, ако ти си казал, че искаш да си разработиш твоето приложение за PHP версия 7 с Apache версия EDCQS, с тези какви библиотеки, ти това го описваш в един конфигурационен файл. И Docker се грижи абсолютно същия environment да ти бъде... Проба. Батерики. Проба. Втори. Втори. Добре, т.е. да продължаваш за стрима и малко по-силно.
Да, ще го доизгледате вкъщи. На стрима, на запис. Добре. Чуваме ли се? Не се чува. Чуваме се? Чуваме се, супер. Добре. То основната полза за софтуерните разработчици е, че правят така, че средата, за, в която се разработва приложението, да бъде абсолютно еднаква в продъкшн, на стейджинг и така нататък. Другото голямо предимство е, че ти дава изолация на апликейшените. Т.е. ти вместо да си разработиш един environment, в който имаш application 1, application 2, база 1, база 2, ти можеш да си ги разделиш на отделни контейнерчета, си ги деплойнеш по-отделно, без те да конфликтират помежду си. И така application 1 може да работи на PHP 5, application 2 може да работи, например, на PHP 7. И така, свършихме и с деплойването вече. Както казах, конкретно кет съм е деплойнал в AWS. И дойдем в момента, в който сме щастливи, качили сме приложението. Аз обаче, понеже обичам да се ръчкам повече и обичам много перформанса, съм добавил още една стъпка към това конкретно приложение, към някои от проектите, по които съм работил. И тя е да добавя CDN. Аха, вече и аз се чувам. Сега ще ви разкажа всъщност защо толкова много ми харесва тази концепция. Да сложиш CDN, но нямам предвид да си сложиш статичните файлове на някакъв... Защото ще кажа какво е CDN за тези от вас, които не знаят. Това е Content Delivery Network. И нямам предвид да си сложа статичните файлове на приложението на някакъв CDN, той да ми даде някакво URL, където са ми файловете, и аз да си го сложа в сайта. Имам предвид да сложа CDN пред целия сайт, като reverse proxy. И какви са предимствата на това нещо? Първото нещо е, че аз като програмист мога да кажа, да опиша в хедерите на всяка заявка за колко време да се кешира тя. Мога да кажа, картинките се кешира за един ден, JavaScript файловете за един час и кеша се съобразява и CDN-а се съобразява с това нещо и кешира при себе си. Тоест първото нещо е, че наистина го ползвам като кеш. И когато има заявки за картинки, JavaScript, които са кеширани в този CDN, не ми се натоварва сървъра. Второто нещо е, че определено ми забързва нещата. Идеята на CDN-ите е да има сървъри, които са по-близо до потребителите, така че да не се... Например, анкетата в момента сървър е някъде из щатите, а мисля, че на CDN-а най-близката точка е в Милано. Така че всички вие, които отворихте анкетата, HTML-а за нея, JavaScript също са дошли от Милано, а заявката ви не е ходила чак до щатите. Така че би трябвало да сте усетили приложението да зареди сравнително бързо. И трето нещо, че този CDN може да не даде и сигурност. Какво имам предвид? Ами аз не съм си настроил моя сървър, където е анкета, да има SSL. Настроил съм го на CDN-а. Освен това, понеже има един термин, каза SSL termination, т.е. връзката, в която вашето устройство и компютъра се договарят, че си говорят сигурно, понеже този SSL termination става на по-малко разстояние, всъщност се подобрява още повече и скоростта на това приложение. Така че това приложение, което ви показах, е може би в най-оптималния си вариант в момента. След това мога да разгледате, ако искате детайли, как точно съм го направил. И така, завърших си вече този проект. Надявам се да ви е харесва тази анкета. И дойде време да обобщиме какви са стъпките, през които минах, и кои са интересните технологии и концепции, които приложих това приложение, които нямаше да приложа, да кажем, преди 5 години. Първото нещо е, че вече не държа кода си само на компютъра си. Вече го държа в репозитори, където хората, колеги, могат да го подобряват, могат да дават идеи и на сигурно място най-малкото. Вече имам процес, в който много бързо получавам фидбек за това дали промяната, която съм направил, е валидна или не, т.е. дали ми чупи кода и дали мога да я кача. Мога да си автоматизирам процеса, така че директно това нещо да отиде на сървъра. И от мен като девелопър се иска, може би най-перфектно нещо, което иска един девелопър, е просто да се запиша код и когато цъкна save и commit, кода вече да ходи в production и всички клиенти са щастливи. И тъй като знам, че тази тема е много обширна, съм си оставил повече време да говорим за неща, които вас ви интересуват. Така че ако имате някакви въпроси, много се радвам да отговоря и да задълбаем в някаква по-конкретна тема. Okay. Добре, имаме цели три микрофона, както знаете. Два са в средата на залата в
там до червения килим, така че може направо да заставате зад тях или пък да вдигнете ръка и аз ще дойда при вас. Имаме и доста време, цели 15 минути за въпроси, така че да действам. Смяташ ли, че наистина туловете като докър, като вършен контрол, виртуализация и така нататък са наистина нещата, които са променили програмирането последните години? Нали по-скоро до промяната на майндсет, която е настъпила в начина на девелопмент, че това може би, че вече сме по-склонни към общуване и към колаборейшн под различна форма. Защото това все пак са някакви конкретни технологии, в смисъл. Според мен Docker едва ли е нещото, което променя начина, по който програмираме. Принципите са същите от десетилетия. Според мен основното ни желание и това, което бях сложил от принципа, е просто да правим повече неща. И едно от основните неща е или да си ги прехвърляме тези задачи на някой друг, т.е. някой друг да ми деплоева кода, който съм си написал, или да ползвам някакъв вид automation. И имам чувство, че ние създаваме тези инструменти, за да може да направим този automation да работи. Да работи на нашата машина, да работи на някакъв сървър, някъде си няма значение къде. Тоест опитваме се да направим automation на макс, за да постигнем утопичното нещо, сейф и вече се е плоднало нещо и работи перфектно. Така че по-скоро вярвам, че желанието ни е да правим тези инструменти, което докър е перфектен инструмент, да постигнем този automation, без да се занимаваме с някакви manual неща. Благодаря ти. Другия въпрос ми е, смяташ ли, че software development се превръща повече в интеграторска дейност? Тоест, това е свързано с package management системите. Смяташ ли, че програмистите в наши дни се наричат програмисти от момента, в който се научат да сложат 5 пакета в requirement файла и да ги обединят да работят заедно? Според мен е много важно да можеш да сложиш 5 пакета, но също и да можеш да допишеш своя код и да го пакетираш така, че да можеш да го дистрибутираш на другите хора. Тоест това знание как да използваш код, който друг е написал и как да напишеш код, който други хора могат да пишат, те прави вече истински следващо ниво програмист. Всеки може да напише един цикъл, един for each, дори да пишеш страхотен алгоритъм, но ако не можеш да го дистрибутираш така, че другите го ползват, си е трудно. Добре. Други въпроси? Аз имам въпрос, като сложиш юнит тестове, automation тестове и какво да кажем, code quality на някакъв много тежък проект с много модули, не знам колко е най-големият проект, който си работил. Какъв процес си представяш за continuous integration, т.е. какъв е бил твой процес, който се струва най-ефективно? Ако допуснем, че проектът е толкова голям, че примерно билда на всичко, в смисъл от скрач обаче, ти отнема едно денонощие или повече, да я знам, в смисъл с хардуера, с който в момента разполагаш. Или може би с клауд серверите нямаш такива проблеми? Клаудът от една страна ще реши този проблем, но по-скоро ми струва, че проблемът е архитектурен. Тоест, ако се налага да билдваш всичко наистина, някакси не е окей. Сигурно е много по-добре да си направиш някакви отделни модулчета, си ги тестваш. Накрая, ако искаш, може да вкараш всичките да ги тестваш тях. Тоест, тествай си системата, например, за юзери, системата за поръчки, системата за друго. И когато си готова, тогава тествай всичкото. Тоест, по-скоро бих препоръчал това нещо. Ако ти е наистина голям проект, раздели го на малки подпроекти. Точно както са микросървис архитектурите. Да, той е разделен, само че въпреки това... Да не е на .NET. Microsoft ли? Java. За там конкретно не мога да кажа. .NET съм писал и знам, че там, там билдването и проверките си хамология. Да речем, че има тежки automation тестове и такива mm-hmm. неща. Просто какъв процес, какъв процес си представяш, как се нарежат в процеса на билдане и на continuous integration, защото те неща вървят непрекъснато реално. В смисъл някой къмитва нещо и искаме да интегрираме нещата едно с друго и така нататък. Може би най-простият вариант, който се сещаме, пак си ги разделяш така, както казах, на подсистемки. Правиш си едната подсистемка, тя тестваш я, работи окей. Оттам, ако искаш, караш в друго репозитари, което пък тригърва
втори continuous integration, може така да си ги опишеш, докато си получиш твое. Идеята е да имаш малки части, които да са ти бързи. Ако малките части са ти бързи, би трябвало по някакво време, като ги събереш, всичките да станат бързи. Може би не мога да дам конкретен отговор, защото не съм сигурен, че разбирам напълно конкретните случаи, но ако искаш след това, може да си поговорим и да ми разкажеш какво да, е точно. Да, благодаря. Друг въпрос? Здравей, мерси за презентацията. Да те питам, понеже каза, че така много се интересуваш от съвременни технологии, ако не беше PHP, на какъв друг език би реализирал проекта си? На много, лично предпочитание. На Node.js. Просто защото JavaScript им чувствам, че в последно време, може би и заради Node.js, супер много за да се развива. И съм супер хепи на къде. Тоест, това е един от езиците, в които направи най-голям прогрес за най-малко време. PHP-то, например, конкретно го чакаме 3 години, за да стане два пъти по-бърз. Т.е. да вкарат някакви оптимизации, без да вкарат фичери, дори големи. Докато при JavaScript нещата... Това не означава, че нещата, които са вкарани в JavaScript, са някакви супер иновативни. Просто им е супер подходящо време да дойдат сега в JavaScript. Така че Node.js и JavaScript. Добре. Може ли аз да задам един въпрос? Той малко продължава въпросите на Мария в някаква степен, но... По-ми е интересно как процедираш за перформанс тестване, защото ние ползваме точно Docker и се получава някакво стъпаловидно надграждане, нали? То скейлва в рандом моменти, когато реши, че е претварена системата, което на нас в QA отдела специално ни създава доста проблеми да измерим перформанса, тъй като не е консистентно и аутоскейлва. Просто е супер интересен, за съжаление нямам опит в този тип тестове. Както казах, много се интересувам от перформанс, но точно конкретно с Docker и това какви проблеми може да има в това естество, нямам опит. Добре. Окей. Само да кажа, там въпросът за тестовете. Ако тестовете добре са написани, те са сравнително независими. И ако човек иска да ускори, може да разпредели. И в този случай Docker е много добър, защото човек може да дигне много бързо много среди, които са изключително еднакви, т.е. еднакви са. Просто му трябва повече машини, на които да дигне. Писал, ако има 1000 теста, които се изпълняват за един час и те са независими, 10 машини ще ги изпълнят за една десета от часа. 100 машини ще ги изпълнят за по-малко. И така един continuous integration може да се разпредели. Да. Имаме само, че два проблема, понеже виждам, че става доста по-отворена дискусията. Проблема при нас е, че нямаме контрол над средата, която тестваме изцяло. Тоест, Docker се конфигурира от third party и съответно си скейлва както си иска. На всичкото отгоре системата, която тестваме е разположена на AWS, което означава, че ние нямаме ресурса да я нагърчим на нейния максимум. Просто когато се натваря до известна степен, тя се вдига още един Docker контейнер и така нататък, което на нас не създава проблеми да измерим перформанса. Така че, ако някой се е сблъскал с този проблем, ще се радвам да ми разкаже по-подробно. Защото въпрос само да повторя за записа, защо не ограничим броя контейнери, защото нямаме контрол над това нещо. Искате да бъде чип. Та явно трябва да динеш още някой сервер, да. Да. Добре. Други въпроси? Други въпроси? 3, 2, 1. Добре, продадено. Да благодарим, Иво.